Калифорния, късните 70-те. Десетки жени са изнасилени. Няколко семейства са избити. Полицията няма отговор. Медиите го кръщават с различни имена. Изнасилвачът от източен район, убиецът от Висалия, а после просто златния щат убиец. Годините минават. Престъпленията секват, но страхът остава. ДНК проби има, но нямат с кого да ги сравнят. Изглежда, убиецът е изчезнал безследно. До 2018 година. Един следовател решава да опита нещо ново. Качва ДНК от местопрестъпленията в публична генетична база данни, подобна на тези за родословия. Намира далечен роднина на убиеца. След месеци анализи, родови дървета и наблюдение, вниманието се насочва към един обикновен пенсионер в предградие на Сакраменто. Джозеф Джеймс Де Анджело, бивш полицай, женен. Тих съсед. Градинар. Никой не подозира, че той е чудовището, което е тероризирало цели поколения. Полицията започва да го следи. Един ден той хвърля салфетка в кофата пред магазина. Полицията я намира. И я изследва. ДНК-то е пълен съвпад. Следва арест. Самия Де Анджело прави пълни самопризнания. 13 убийства, 51 изнасилвания, над 120 взлома. През 2020 година получава доживотна присъда без замяна. Престъпникът вярва, че тишината е защита, но забравя, че тялото говори. Кръвта разказва, кожата помни, а ДНК-то пише истини, които никой не може да изтрие. Може да минат години, но истината винаги се връща.